камъка се тежи на място. Повече от 25 години живота ми е свързан с град Хисар. Тук създадах семейство, тук практикувам работа, свързана с билколечението. Често си мисля, че малко хора имат щастието да работят работа, която обичат и тя да им носи удовлетворение. Просто на мен ми се случи. За всяка болка има и билка. Баба ми беше една селска знахарка. Ние сме няколко внуци и преди години, това е повече, може би 35 години, 30, тя ми даде една стара книжка, която пазя до днес като реликва и ми каза 3 рецепти, които не да ги записвам, а да ги запомня. 10-15 години мина живота в тази къща. Значи тук има много спомени и тук в тази къща аз натрупах опита, самочувствието в областта на билколечението. Значи от началото как започна? От началото първо лично аз приготвях билките. Абсолютно всички билки, за всяко едно заболяване, всичко е минавало през мен. Ходим върху злато, така казано. Желовлика. Ето го, виж колко много има тук. Ето това. Както е така. Ние вървим върху него. Така го дъвчиш, обаче дъвчиш го хубаво. Ето сега, още сега. Вземи с дъвчи няколко. То е приятно за дъвчи, то не е нещо такова. Няма какво да го миеш. Това. Това го опаси до вечера. Още сега вземи да го дъвчиш пред мен да видя. Може го дъвчиш. Зъби нали имаш? Те смяха се струва. Вземи го дъвчиш. Няма го вари, така го издеш. Така го издеш, така е по-добре, отколко да го вариш. Това е нещо уникално, желовника. Ма тъпчем го. Много път съм казвал за копривата. Значи копривата предимно се дава на прасетата. Ако хората знаем какво представлява копривата за нас, никога не бихме давали на прасетата. Никога. Ако ние знаем какво значи тиквата за нас, тиквата нещо е уникално. А пък глухарчето, ето което вече почва да цъфти, това глухарче винаги не трябва да има семейство, което да се лишава от него като пролетна салата. Това е уникум. Това е на толкова заболяване действа профилактично, а да не говорим за лечебните му свойства. Както при стомашни чревни заболявания, бъбреци е едно от средствата при леки форми на диабет се използва много успешно. Ето го другата тръбичка, която пак ни е в помощ. Овчарската турбичка. И тя има толкова голямо приложение. Също при стома. Ето, тя е уникална, примерно, при маточни кръвоизливи. При маточни, ето, природата. Дала е. Овчарската турбичка. Кръвотечение, каквито и да са. Примерно на рана, начуква се. Това нещо, лапа и се слага. А па лападица, кой прави лапът? Лапът отиеме на пазара, ако не го предложат, тогава никой няма да отиде да се вземе, да се сготви лапът. Защото вече през зимата организма е обеднял, изтощен, така да се каже, защо е характерна тази пролетна умора. Именно тази пролетна умора ние решаваме с лападица, с зелената салатка, с марулките. Така че ние ги тъпчем. Тъпчем ги лекарствата. Билките са нещо много истинско. За голяма радост те присъстват в нашата страна, в нашата природа. Не мисля, че са съвсем добре оценени, но голямото им изобилие и разнообразие би следвало да им се обърне по-голямо внимание. Поне аз така мисля като лекар и се базирам на моите наблюдения не върху билките, а върху резултата от лечението с билки, тъй като аз не съм компетентна върху билките като цяло, а върху това какво се постига с тях. Това е моята област диагностиката, образната диагностика. Моята лична формула за билколечението, че това е едно много сериозно направление в медицината.
алтернативно направление, определено. В никакъв случай не бива да се отрича. И истината е, че всъщност ние се обръщаме към билколечителя, когато вече просто никаква друга възможност не ни е останала. Билколечението е нещо чудесно, защото то не уврежда нищо от нашия организъм, то само лекува. Има полза, когато се прилага компетентно и когато се прилага коректно. Значи, от хора, които разбират какво да правят и които преценят ситуациите и използват фитотерапията тогава, когато е възможно да помогнат, а когато не могат да помогнат, показват на пациента пътя към другите начини. Над 110 вида билки ползвам, а познавам на 200 вида. Билките са една своеобразна магия. Магията на билколечението е не само да познаваш възможности на лечебните растения, но да знаеш точно в какво съчетание, в какво количествено съотношение силата им побеждава болестта. Ясно искам да кажа, пък и съм го доказал, че билколечението при някои заболявания, като бъбречни, белодробни, простатит, напикаване, стерилитет, успешно може да се прилага като лекарствено средство. Значи при мен моето заболяване започна много внезапно. Аз преди това никога не бях боледувала от някакво сериозно заболяване. Просто винаги така съм смятала себе си за един здрав, спокоен, щастлив човек. И в един момент една сутрин започнаха страхотни болки, които аз просто не знаех какво ме боли. Спратиха ме на снимка и всъщност след снимката се оказа, че в началото на уретера ми има един камък, който е така доста голям. В медицинска академия постъпих да ми разбият камък. И очаквах, че така аз много оптимистично тръгнах натам. Смятах, че всичко ще бъде окей, но след разбиването на камъка той не помръдна от мястото си и не се отцепи една песачинка от него. И се започнаха ни безкрайни мъки в продължение на 2 години, постоянни кризи. Семейството ми беше в страхотен стрес, защото никога не се знаеше кога точно ще бъде кризата. И последната фаза беше, че трябваше да се избера дата за операция. Срещата ми с Георги Георгиев беше така един ред от случайности. Нашата адвокатка прочела една статия в вестник Труд и ми се обади и така каза ми, що не вземеш да опиташ, вече всичко друго си опитала. Впечатли ме с една такава строгост, много така строг ми се видя. Оттам нататък срещата протече, той ми разказа за така негови по-тежки случаи, какво успял да излекува. Каза ми, че ако камъка е с диаметър под 5 мм, той гарантира, че ще ми помогне, но ако е по-голям, не може да ми даде никаква гаранция. Прибрах се в къщи, започнах много така стриктно да си спазвам нещата. Билките бяха доста гадни на вкус, това не мога да го отрека. Допълнително той ми беше казал в билките, които се варят, да се слага ленено семе, разни допълнителни неща, корени от магданос. Това си го спазвах много внимателно. И се получаваше едно такова много неприятно на вид, много неприятно на вкус нещо. Варях го в едни огромни тенджери, съседите ме питаха какви са тия работи, дето ги бъркам вкъщи. Обаче в крайна сметка на 2 април камъка излезе без никакви кризи. Аз, когато ги правя, се представям как човека пие билките, как камъчето лека излиза и човека се освобождава от непосилната болка, която го е тързала дни, месеци или пък някои години. И всяко едно лечение е строго индивидуално. Много пъти, постоянно имаме обаждане, всяко второ обаждане искат да им се изпратят билки. Никога, ама никога през тези 25 години не съм се позволявал лукса на някой да изпратя билките. Казвал съм го и продължавам да го казвам. Не съм провеждал лечение до сега, без да съм видял очите на болния. Значи установиха ми камъче в десния бъбрик. Той много ме притесняваше, понеже беше казаха ми, легенчето на бъбрика и постоянно ме побоскваше, имах много болки. Няколко пъти се опитваше да излиза, пак се връщаше и това всичко е свързано с ужасни болки. И аз не знаех какво да правя, пробвах да се лекувам по някакъв начин, но не вървяха нещата. Значи това камъче при засечките, когато ходих на преглед,
се увеличаваше, докато стигна 8 мм. И от една моя близка чух за господин Георгиев и реших да отида да се опитам, понеже ме е страх от медицината. Много са драстични методите там. Отидох да опитам какво ще стане. Даде ми господин Георгиев билките, опъти ма как да ги пия, какво да правя. Спазвах стриктно неговите указания. И много интересното беше, че при първия прием на билките, те бяха някъде за около 2 месеца и половина, 3. Отидох да видя какво става с този моя камък, но той вече го нямаше. Аз не бях усетила изобщо нито болка, нито криза, нито нищо. Беше излязъл. Няма да забравя думите на един старец. Тогава беше на 70, сега е на 90 години, жив и здрав е още. На времето той ми каза така: Георги, ти ще лекуваш хората. Лекувай ги така, все едно, че лекуваш майка си, баща си, брат си, сестра си, детето. Значи Петю се ражда с камъка. На една година точно го оперираха в София. На рождения му ден даже си спомням беше. След което така започнаха проблемите след оперативния период, след операцията. Откри се, че има нов камък, който е 18 на 6 мм. Разбрахме, че съществува хисарския лечител и решихме да опитаме и ние, тъй като камъка създаваше много проблеми, имаше възпалителен процес, бактерии се развиваха около него и записахме се и той ни посрещна. Значи, в началото беше доста резервиран, защото камъка беше много голям, а пък съдовете и органите на Петю той беше 2 годишен, значи са много малки, но се взе със случая. Започнахме лечението с билки. На 3-я месец камъкът излезна наистина доста трудно, с доста болешки, но Петю мъжката се пребори с него и камъка излезна, 18 на 6 мм беше, така. И след 6 години се откри нов камък, който беше даже и в чашките на бъбрека. Изхода беше да се махне бъбрека. Така го казваха и с лекарите. И потърсихме помощта отново на хисарския лечител. Той ни прие, даже ни се поскара, защо не сме се появили през това време. Но прие отново случая. Това беше в понеделник сутринта. Тогава използвахме билки Ярк 95. Точно в неделя в 10 часа камъка 10 на 6 мм излезна. Значи след една седмица лечение с билките камъка успя да излезне. Имам нещо в ръцете си, което пари. Нещо, което може да помогне на хиляди хора. Това е Ярк 95. Представлява билкова смес, отварата от която е изключително ефективна при овладяване на бъбречните кризи, както и за спонтанното изхвърляне на камъчето, предизвикало кризите. Основните ми аргументи да регистрирам Ярк 95 не като помощно, а като лекарствено средство бяха: в случаите, когато е приложена цялата гама лекарствени средства при бъбречни кризи без резултат, след ползването на Ярк 95 бъбречните кризи спират и камъчето, предизвикало кризата, се изхвърля. При производство на лекарствени средства 80% от компонентите са внос, докато билките, влизащи в състава на Ярк 95, са малко на брой, широко разпространени в страната и то в големи количества. Повече от 20 години бяха необходими Ярк 95 да получи патент за изобретение. Колко ли години ще минат, докато започне неговото производство? Но така или иначе, Ярк 95 е факт. И ако неговото производство не започне в България, то съм сигурен, че след време ще се внася отвън. Аз оценявам резултата, без да познавам билките. Ако ми покажете 2 билки, аз не мога да ги различа. Но аз виждам резултата. Много пациенти са минавали на ехографско изследване. Аз изобщо не съм знала къде са лекували.
Още повече, че в тези по-начални периоди хората се срамуваха да кажат, че ще се лекуват с билки, или пък се страхуваха, или пък и двете. И ни казваха къде и аз си ги преглеждам, те си отиват, връщат се след 2, 3, 5 месеца. Аз намирам значителна разлика, похвалвам ги и като приключило всичко, те тогава казват: докторе, аз сега мога да ти кажа, че бех еди къде си, ама за да не ми се скараш. И факта си е факт. Как го е постигнало, не знам, фитотерапията, обаче камъка излиза и пациента идва с него в ръката. И го показва. Един организъм започне ли да образува камъни в бъбреците, този процес е непрекъсваем. Доказателство за това са оперираните по няколко пъти пациенти за камъни в бъбреците. На световно ниво няма лекарство, което да спре образуването им. Тук е място да спомена за създадената от мен методика за предотвратяване образуване на камъни в бъбреците. След прилагане на тази методика, проблема с камъните в бъбреците е решен веднъж за винаги. В тези тетрадки са събрани съдбите на десетки, стотици, може би хиляди хора. В тях има много болка, съответно и радост от проведеното успешно лечение. Едно интересно писъмце. Благодарение на вас, аз имам едно прекрасно дете, едно щастливо момиче. 8 години аз трябваше да гледам на легло. На 13 години теглото изстигаше до 23 кг. На третия месец от приемането на билките, урината се изчисти, това не бяхме постигнали с никакви лекарства. Детето започна да се движи, нормално да тича, да играе. Господин Георгиев, вие лично видяхте, когато започнахте лечението. Но ако сега я видите и вие няма да повярвате, че това е детето, което ви донесах на ръце на 9-92 година. На 7 години синът ни изпадна в тежка клинична форма, като последствие от бронхиалната астма. След проведеното 3-месечно билколечение чудото стана. Кашицата изчезна, както нощно хъркане и затрудненото дишане. Няма пристъпи. Благодарност. С тази история ми се иска да вдъхна така оптимизъм и надежда от тези хора, които не са намерили решение на проблемите си с традиционната медицина. Става въпрос за малкия ми син, който от малък, 2 годишен, страда или страдаше от детско напикаване. Предписваха ни, освен лекарства, предписваха ни физиотерапии, режим на хранене и така нататък, които общо взето с така усилия наши и общи на семейството бяха спазени като изисквания, но за съжаление подобрение нямаше. И един хубав ден в пресата, в ежедневниците, видяхме едно съобщение, в което се съобщаваше за един лечител в Хисаря, който в списъка на болестите, които лекува, беше споменато и това детско напикаване. И неговото така първоначално заключение беше, че той счита, че става въпрос за възпаление на бъбреците и че това е много вероятната причина за това напикаване. И започнахме това лечение, което продължи около 2 години и половина. След първата година се почувства действително вече едно много рязко намаляване на напикаванията, примерно в седмицата 1 или 2 пъти. В последните 6 месеца, в които взимахме нещата, практически бяха така вече почти профилактично, защото детето престана да се напикава. Значи страдащи от това заболяване идват при мен, упорито търси лечение както от официалната, така и от нетрадиционната медицина. Случаите при мен са, има гълтали живи калинки в капсулки. Малко известен факт е, че на световно ниво няма определено лекарствено средство, което да лекува напикаването. С това не искам да кажа, че съм все и вся. Но методът на лечение, който прилагам повече от 25 години, е с доказана ефективност и при това без рецидив. Представлява билколечение с определен начин на хранене и живот, като за всеки един случай е строго индивидуално.
Синът ми Владимир Гарушев се разболя преди 4 години от астма. Водих го в районната ни болница, но те не му помогнаха, в смисъл такъв, че му даваха антибиотици. Минаше му, примерно след 2 седмици пак започваше да кашля и започнахме инхалации и в крайна сметка ефектът беше никакъв. И съвсем случайно една сестра ми даде адреса на Георги Георгиев, лечителят от Хисария, и го заведох при този човек. Просто ми вдъхва на някакво доверие и детето се чувства много добре от него. При нашата природна аптека, богата на лечебни растения, които са изключително ефективни при болести на дихателната система, прилагането на антибиотици, особено в началния стадий на заболяването и особено при децата, е меко казано неразумно. Билковия продукт АМБ, известен още като чудодейният чай на хисарският лечител, отдавна се извивал място при тези заболявания. Представлява билкова смес, отварата от която е изключително ефективна при простуда, грип, кашлица, астма. Основното, което се цели при билколечението тук, е да се постигне изпотяване, разводняване и по-лесно отделяне на храчките, успокояване и спиране на кашлицата, благотворно повлияване на възпалителния процес и най-вече повишаване на съпротивителните сили на организма. Билколечението има бъдеще. И дано то да остане за България с български средства, с български фирми и наши притежания. Винаги съм считала, че това е едно алтернативно лечение, че това е едно допълващо лечение към стандартната традиционна медицина. Аз съм последният човек, който да се противопоставя на официалната медицина. Естествено, медицината и билколечението ръка за ръка. И колкото по-близко, толкова по-добре. В България билките не отстъпват нито на китайски, нито на тибетски, ние имаме страхотни билки. Пътя видяхте кой е извървян през 25 години. Видяхте откъде до къде. Преди 25 години, когато дойдох тук, спомням си, дойдох тук, легнах на тая поляна и си казах: Господи, какво ли ще става тук нататък? Значи има някаква вътрешна сила, която ми е вдъхвала надежда. Така че отначало много беше трудно, но мисля си сега, за да съм се замислял, бих ли започнал отначало? Да, бих.